осигуряване на нетно възнаграждение в размер на 1000 лева. Това са 1000 лева за ангажираните медицински специалисти в борбата с COVID-19 на първа линия в размер на 67 милиона лева до края на 2020 година. Икономическите мерки в Министерство на икономиката по различни програми има 1 милиард и 800 милиона лева налични. Първата задача, която министъра е получил, Лъчо Борисов, е още от тук да отиде и с всяка една фирма. Те са 27 000 едните фирми, но така да направи електронния регистър, увеличаваме му служителите с 10 или 20 човека още, за да може максимално бързо мярката 3-10 и по-голямата мярка в рамките на 10-15 дни да може да отиде до хората. Това ти е най-важната задача. За допълнителни средства по бюджета на Министерство на икономиката за насърчаване на инвестициите на местни и чуждестранни предприятия, изпълняващи инвестиционните проекти по закона за насърчаване на инвестициите в размер на 9,5 милиона лева, се преоставят към вече осигурените по бюджета на Министерство на икономиката за 2020 година 9 милиона лева. Това са такива големи инвеститори, на които трябва да им се направи или път, или канализация, или нещо, което в договора те са приели. За допълнителни средства по бюджета на Министерството на туризма за предоставяне на помощ за ползване на основни туристически услуги за вътрешен туризъм на стойност 210 лева за лицата, които пряко са осъществявали или осъществяват дейности, свързани с лечението, предотвратяване на разпространението и или преодоляване на последиците от COVID-19 в размер на 8 милиона лева за повече от 38 000 лица. За допълнителни средства по бюджета на Министерството на туризма за предоставяне на Министерството на туроператори, които използват въздушни превозвачи с валиден оперативен лиценз за изпълнение на чартърни полети до Република България с цел туризъм, държавна субсидия в размер на 35 евро за всяка седалка от максималния пътнически капацитет на самолета за всеки полет. Субсидията се отпуска за всяка седалка, заета от лице, ползващо туристическа услуга в Република България, само за полети с капацитет от не по-малко от 100 места в размер на 55 милиона лева за над 400 000 туристи. За допълнителни средства по бюджета на Министерство на регионалното развитие и благоустройство за финансиране на пътна инфраструктура, изработени проекти, това са Европа, Струма, Южна Дъга, Ботевград, Мездра, Хемус 355 милиона лева. Тук е за сградата, това няма да го кажа. За допълнителни разходи по бюджета на Министерство на вътрешните работи, за съдебно-медицински експертизи, преводи и всичко останало 3 милиона лева. Това, което с коалиционните партньори се разбрахме, Валери Симеонов сега ще го придвижи в парламента. Практиката показва, че туроператорите, туристическите агенции, които са неразделна част от туризма, не ползват намалението от 9% ДДС. Така че сега има още един закон в парламента, където би могло това да се вкара. 9% ДДС за тези компании, случайните превози. И туризма изключително много моли за 9% за виното и бирата. Така че говорихме двете партии. Днеска да се входира, 6 часа е последния срок и до петък да стане факт, докато парламента работи. Необходимите средства за изпълнение на новите социално-икономически мерки на правителството ще се осигурят в рамките на очакваното изпълнение на консолидираната фискална програма за 2020 година. Към този момент няма да теглиме заем, а ползваме мазнинките, които имаше фискалния резерв. Надяваме се да се измисли ваксина, надяваме се да има лекарство и света да се освободи от този бич, наречен коронавирус, защото винаги съм ви благодарял на медиите, че показвате и какво е положението в чужбина. Все повече се затягат мерките, вече виждате държава след държава. И, за съжаление, пандемията продължава да нараства с страшна сила.
Министър Желязков предложи таксиметровите услуги да се освободят от такси, а бюджета да съответно към местните данъци и такси на общините да ги компенсираме. Там не са много пари, 5-6 милиона мисля, че бяха, но както и да е, защото и те месеци наред не работиха. Така че към този момент, плюс всички останали неща, които мерките 60-40 до края на годината, или ако имате въпроси, някой от министрите може да ги да отговори. Това към момента. Иван Лазаров, БГНС. Говорите за социално-икономически мерки, което е чудесно, но аз искам да задам един въпрос, свързан с протестите, които продължават вече над 2 седмици. На тези протести не се повдигат въпроси социални и икономически. Там се говори за върховенство на закона, за дистанционно гласуване и за много-много други неща. Моля? За завишаване се говори. Аз винаги съм казал, че протестът е една чудесна форма, за да се види, че има демокрация. И хубаво е, когато протестите са адресирани към даден тип вземане на решение. По върховенството на закона или това, което вие казвате, има Висш съдебен съвет, по който ние никога не се изказваме по тема съдебна система. А що се касае до мерките, които сега прилагаме, това е вследствие на разговори с, повтарям, работодатели, синдикати, браншови организации. И както и да се развиват протестите, ние сме длъжни да ги вземем тези решения, за да може те да се изпълняват още от следващите дни. Това очакват огромната част от хората, които не са на протест, а работят. Така че с цялото ми уважение към тези, които го правят. Това е 4 часа, Виктор Иванов. Бихте ли казали откъде всъщност, от кои други пера на бюджета ще се вземат тези близо 2 милиарда лева, за да бъдат насочени към мерките? И на какъв период предвиждате да бъде направен преглед, така че да се види кое работи и кое съответно не работи, може да отпадне или да бъде заменено? По принцип на 3 месеца, края на август, горе-долу ще знаем как върви за годината изпълнението на приходите и бюджет. Интересно е, че с намаления данък в туризма, приходите от ДДС от 20 на 9, приходите към юни са с близо 28 милиона повече, отколкото миналата година. Така че края на август ще знаем как се изпълнява полугодието, а затова казвам на 3 месеца, тъй като ние ще удължим още с един месец извареното положение заради пандемията със заповед на министъра, за да може всичките тези мерки 60-40 и подобни да работят. Виждате, че то по никакъв начин не влияе на хората, а единствено го продължаваме, за да може да се изпълняват тези мерки. Агенция ПИК, ако ми позволите отново да ви върна към протестите, много... Отговорих за протестите. Вижте, милиони хора чакат, браншовете чакат да им се осигури по-добри условия и възможност тези 30 дена още или 40 летен туризъм, след това за зимия. Тези, които са в IT сектора, също има близо 9 милиона, 10 за тях. Огромна работа има да се върши. Не, и това... Извинявам се, по-скоро много обикновени граждани, живущи там на места, където се протестира в момента, са недоволни и се оплакват от шума и въобще от какво трябва да се направи по тази тема. Ами аз се надявам, че като всяко едно нещо и протестите трябва да спазват закона. Има закон. Нова телевизия, въпрос. Какви са икономическите загуби до този момент за България заради пандемията и какво показват анализите и прогнозите за до края на годината? Ами както ще цитирам синдикатите и работодателите, България продължава да стърчи с втори сме по най-нисък дефицит. След нас вече дефицитите са минус 5, минус 6.
Това, което отчета Европейския съюз, миналата седмица е 8,6% спад на брутния вътрешен продукт на Европа като цяло. Има държави и сектори, които са с минус 20%. Колко и как, това, което и колегата Симеонов преди малко каза с заповедите, които очакваме от здравния министър, е да минимализираме тези щети, които следват във всички сектори в момента или в голяма част от сектори. Затова и винаги казвам, ваксина, лекарство, това би помогнало много. Но само си представете, Френска ривиера, Испанска ривиера, Италианска ривиера, Хърватска, Гръцка, Кипърска, Малта, България, не на последно место. Това са със сигурност над трилион евро, които губи туризма. Сметнете авиокомпаниите, сметнете 70% спад на продажбите и производството на автомобили на огромен сектор. Аз съжалявам, че политическата класа не си дава сметка в какви месеци, не години, в какви месеци ще навлезе Европа и света, когато деня намалее, времето стане студено и дойдат и другите грипове. Аз съжалявам, че няма отговорни хора, които да седнат и да кажат, добре, политиката си е политика, какво правиме нататъка? Как ще се измъкнеме от това, ако се случи това, това, това и това? Ми тук имаме и зелена сделка, която идва. Тук има доста документи по върховенството на закона, които трябва да се приемат. Всичко обвързано с новата финансова рамка. Няма да ги коментирам, нека намерете специалист да ви каже какво значи това. И то в никакъв случай не е свързано с корупцията, а с други теми на европейските ценности. Аз разбирам, някой да има по-ясен план и да каже, ние предлагаме това, това и това да се случи. Като виждате, повтарям, ние все още не теглиме заем. При Балтийските републики, колегата ми каза един, че са изтеглили, много са изтеглили. Ние все още се опитваме да запазиме бъдещето на следващите поколения. И това, което строиме в момента, Европа, Струма, Хемус, Ботевград, Мездра за Северозапада. И то всичко е за следващите поколения. То е всичко за бъдещето. Метрото, третия лъг. Огромни проекти. Предстоят изключително тежки месеци. Не му завиждам на този, който си мисли, че това е лесна работа. И аз на колегите им казах. Само нашата отговорност ни задържа. Само след 3 месеца никой няма да ще да сяда и да обяснява. Ще свършат тези пари, браншовете няма да се подобрат. Напротив, тогава няма да има и тези сектори, които работят в летния месец. Те за това, колега, нищо не казват на протести. Те говорят в имагинерни величини. Искаме това, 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 но накрая всичко опира до сметката, до парите, до това къде, колко ще отидат. По тези теми те не говорят. Защото много три дена, събота, неделя, от петък сме започнали. Благодаря и на колегите, и на синдикатите, и на работодателите. Те си дават сметка какво е и какво ще се случи. Те си дават сметка и за зелената сделка, че Маришкият басейн няма да остане така. И по-добре сега да се води дебата, да се води разговора, се поемат политически отговорности към тези хора, които работят там и тази заетост. Ми работодателите дават 100 и колко милиона са заплатите в Марицата и в рудниците, 308 или 10 милиона, няма значение цифрата, но три пъти повече ние плащаме вредни емисии. Злата ни се явява този ток. И трябва да имаме решения, а тук трябва политическа класа, която да каже, зелената сделка няма да излеземе от нея. Тя е
Един от европейските ценности, за които говорихме. Една от европейските ценности. Ама не искат да говорят на тази тема. БНТ, ако позволите два въпроса, каква медицинска и икономическа ситуация очаквате през есента? И един страничен въпрос, стана ясно, Балкански поток ще бъде ли санкциониран, няма ли да бъде санкциониран, ще продължи да се строи или няма да продължи да се строи? И Балкански, и интерконектора с Гърция се строят на пълни обороти. А обстановката и това, което вещаят финансистите и икономистите, е изключително тежка рецесия. Най-голямата рецесия. И тя е факт. Ние сме в нея и тя се усеща. Така че единственият шанс е с компромиси, но единение на нацията да минем през него. Най-лесно ще е на този, който е извън правителство през следващите месеци. Защото може да критикува всичко и за всичко ще бъде по-лошо. Няма да има нито едно нещо по-добро. За всичко ще бъде по-лошо. И както живота е показвал, след 3 месеца почваме отново да мислиме по друг начин. Трябва ли да си го причиним? Разбирам да кажат, вместо 50 дайте 60 лева. Вземете ги от еди къде си, да? Затова правим тези разчети. Последен въпрос от ПИК. Бихте ли коментирали нападението от този ден на доктор Дариткова и лидера на БСП Корнелия Нинова пред сградата на БНТ? Благодаря. Вижте, тази ситуация е толкова вредна за инвеститорите, за климата. Оставям на тези, които го правят, да знаят за какво го правят. Дано те знаят, защото ако човек знае за какво го прави, след това е лесно. Излиза и казва, аз ще строя, ще правя еди какво си, ще правя председателство. Изброява. Другите си избират. Свободата на словото да бие журналист. Има бит журналист. Да не даваш другите да говорят, инако мислещите. Хубаво и лошо, имат право да си кажат гласа. Ние на кой сме забранили да говорим? Това ли е демокрация? Като не ти харесва нещо, и всяка партия има над 100-200 хиляди избиратели. Все 2-3 хиляди могат да изкарат да са недоволни от всеки следващ. И затова демокрацията е казала. Избори, печелят се, мнозинство се прави и се управлява 4 години.